Да си лежиш в офиса, може би няма такъв кеф и желание на всеки от нас. И като влезе шефът, так, почваме да си работим. Този модел ми е лимитиран, имам подобни, затова ще го изнеса от кадър и ще си говорим за столчето, което е при вас. Ще се опитам поне да го изнеса от кадър. И нека да се представя. Венцислав Тотев се казвам, един от 4-мата световни производители на коленни столове за активно седене. Да започнем от там. От мен никога няма да чуете, че столовете, на които вие седите и скъпите офис столове от по 500-1000 лева са неудобни. Напротив, те са адски удобни, супер комфортни, на жаргон, както му казваме, да можеш да се разплуваш в тях, но оттам идва и проблема. При употребата на подобни столове мускулните групи стават лениви и с времето всички знаем какви болки почват в нашето тяло. Болки в кръста, отвратителното главоболие в края на работния ден, схващането в горната част на гърба. Всички ги знаем, няма задълбаваме, но идва момент, в който кажем, ето пък с какво помагат моите столчета, а именно коленните столове за активно седене ни потикват да се движим докато седим. По този начин, в момента съм в поза на активно седене, по този начин, в момента, когато се движим, циркулира лимфа и кръв в цялото тяло. Мускулните ни групи са активни. Те се оросяват. В момента заздравяваме мускулните групи на кръста, на гърба, правим и коремни мускули, което е много добър плюс към всичко останало. Тези столове са подходящи както за възрастни, така и за деца и юноши. Дори за тях са препоръчителни, защото предпазват от редица гръбначни заболявания, които съпътстват неправилната поза на седене при децата, именно сколиоза, дискови протрузии и в общи линии всичко, което произвежда неправилната поза на седене. Столчетата, когато седим на тях, подобряваме и дишането. В момента имаме между 120 и 130 градуса между краката и торса, което означава отворена диафрагма и дишаме с пълния обем на белия дроб. А всички знаем, повече кислород, подобряваме концентрацията и намаляме, елиминираме един от основните причинители на главоболието, а именно ниските нива на кислород в нашето тяло. В същото време подобряваме и равновесието, защото тялото ни несъзнателно се опитва да запази баланс, което води до себе си и от това, че се помага да се отървем от остеохондрозата при формирането на поза. Иначе казано, главата ни тежи между 3 и 4 кг. И през деня, когато си ровиме в телефона, готвим или просто сме приведени вече, от така сме свикнали, тъй като тежи толкова много и е неестествено за нашето тяло, то се опитва да компенсира, като създава мускули в тази част на гърба, в горната част на гърба, създава масна тъкан, което при някои хора се изразява като гърбица. В продължение на времето се получава и остеохондроза на шийни прешлени, което не го пожелавам на абсолютно никой човек да чува за това заболяване. И тук е момента, в който да ви помоля, старайте се винаги, когато вървите, ушите ви, раменете и торса да са в една равнина. При тези столове това се случва несъзнателно и е едно от положителните качества на самият стол. Другото, което е столовете, които са при вас, са снабдени с подобен тип седалка, която я пипнете. Това е иновативна декомпресивна седалка, която служи пък за свободна циркулация на лимфа и кръв в областта на малкия таз. При нас мъжете, иначе казано, за свободна работа на самата простата. Като седим по този начин, се опитваме да запазим баланс. Когато сме в активно седене, ние държим и раменете отворени, не са ни сгънати, отворени са, което при децата е супер подходящо, защото от ежедневната употреба на смартфони започват да извиват раменете напред. За столовете са предназначени за всички възрастови групи, като за деца и хора под 165, просто се слага един допълнителен подколенник, който компенсира височината, така че детето като порасне и мине тези сантиметри,
просто да свали подколенника и да продължи да използва стола, като идеята е в това да не ви натоварвам допълнително и бюджета. Столовете са дадени така, че да те подканя да се движиш. Не е задължително да седите в позата, в която ме видяхте мен. Движете се. Идеята е в това тялото да се движи, мускулните групи да са активни, да ги уросяваме и да не ги правим лениви и да изпитваме болките, за които говорихме малко по-рано. Как да започнете да използвате столчето? Столчето се използва пред бюро задължително, защото моделите при вас нямат стопери отпред, за да е пълноценно активното седене. Това е правилната коленна седяща работна поза. В самото начало е хубаво да използвате по около 15 на 20 минути в час. Обяснявам го последния начин. Ако един човек дълги години не е тренирал джогинг и изведнъж реши да излезе да тича, е възможно следващия ден да има мускулна треска. Така и с хората, ако 30 години сте седяли с така наречената от мен поза с карида под формата на буквата С, изведнъж ако изпънеме гръбначния стълб с правилните физиологични извивки, лордозата и кифозата, ако го изпълним по този начин, е възможно да стресираме тялото. Така че сменяйте пози на седене. Може да седите по много начини. Когато сте в тази поза, облегалката не се използва. Облегалката предразполага към повече пози на седене. Когато си се облегнал, може да станеш по този начин. Може да опираш тук краката. Движете се, откривайте всички пози на седене. Най-вероятно доста от позите ги пропускам, така че нямам си аутокю. Така че може да ги прочетете в описанието, което ще сложа. Там е телефонният номер. За всякакви коментари и препоръки винаги може да ме потърсите. Изработвам и специализирани модели като за хора с проблеми в областта на малкия таз, при жените, ако имат ендометриоза, най-вероятно сгреших термина. Това от мен. Пожелавам ви спокойна, успешна и успешната седмица. Телефонът е в описанието. До скоро!